Здравейте хора! Днес ще пробваме новата напитка на Фирето. Като на нея пише План Бокс Хъсъл Дринк, което мисля, че се превежда на надъхваща напитка. И Сълзи от врагове, което мисля, че е негова песен, ако не се бъркам. Този е черният, който е с праскова, но има и жълт, който е с лимон. Него ще го пробваме в следващия клип. Пробвахме хаковете, сега е време да пробваме и тази напитка. Опаковката изглежда между другото много готино и мисля, че повече ме кефи от тези на хака. Успях да го отворя. Аре де! То догоре ли бе? Хора, честно да ви кажа, много е вкусно. Много ми хареса. Сам дето лях направих на нищо. Но нищо. Не знам дали знаете, но имаше едни чайчета, но им забравих на коя марка бяха. С праскова имаше. Същия вкус. Много ги обичах, много си вземах да ги пия. Същия вкус. Много ми харесва. Давам му хора 10 от 10. Смисъл топ. Тъй, че ще има да си вземам. Цената обаче, мисля, че 3 лева, ако не се бъркам. Така че малко скъпо, но хей, 500 мл. Не е малко. Така че давам му 10 от 10 и ще запази тази много готина опаковка. Просто сравнете хака и сравнете това. Мен повече ме кефи тази напитка, тази опаковка, просто не знам. Хака и то е доста готина опаковка, но това е доста по-готино за мен поне. Бай-бай и до следващият